Това ги контролираме един друг. Чекай бе, не ме снимай бе. Как няма те снимам бе? Това е история бе. Това е история. Това е единствения най-печен радиолюбител бе. Как бе, това от Сърбия милиони дават за тебе бе. Информация. Чакай се, стой, не дай секретна информация. Няма секретна информация. Гледай, което ти обяснявам, не ме снимай. Няма, тебе не те Там снимам. снимай, ето гледай. Дай видя същото. Да. Че това е ламповия водел, ето виж. Само, че той има някои недостатъци, има и някои предимства. Май с него сменяш. С него тук местим честотата на средната честота местим. Сега ако изместа тук е това нещо, примерно, сега съм на други и неизвестно къде е, и аз го намирам, ето го. А сега това амплитудата я виждаш по-широка. Да. А с това увеличавам девиацията и тя става по-тесна. Ето, а мога да я направя и по-широка, обаче трябва да местя и тук. И сега като сложиш една бобина, или един вев, или една селена, или каквото и да е радио, което има за навъртки, за настройка, почваш да въртиш и гледаш амплитудата да я качиш максимално. Така. И гледаш, ако трябва и ширината гледаш. А на телевизорите е малко по-различно. Това съм го правил преди 2-3 години. Това е транзисторно. Тук, ето сега това се извади кабела. Тук съм сложил два диода. Това е 12 волта е зеленото. Тук един изправител пробвам. И това ето виж като... Сега съм с ламповия в момента. Значи това са лампи. Има марки, ама марка, сега няма как да ти я пусна. Има едни чертички излизат. Да знаеш на коя честота си. Примерно подаваш от сигнал генератор вътрешен, подаваш примерно 28 МГц и като отидеш на 28 и връткаш тук да дойде точно в средата. Воля. Ти си само за телевизията. Да. Такива, И его сега това нещо, където виждаш това върче, това е осцилограф. Обяснение на LZ1 Мич. Това е... Това са обясненията. Да. Обаче вече е бракуван. А това му е сенник. Това е за сърдечните. Гледай какво прави. Да, дед върви да се види. Аз го преработих. То не може веднага да го сложа. Тук съм си играл много. Играх си 2 месеца. Ама му и разбираш, то не е само аз да си играя, най-много да го гръмна. Да. Водка, това е за тебе. Този човек трябва да го вземеш да преподава в техническия. Това е за тебе. То университет. Това ми е двигателя. Видя ли? Мерси ми. Как съм го направил товара. Чакай да го видим Ти товара. нали ще правиш товар? Аз имам по-модерен товар. Това е радиатора. А за охлаждане? А то товар, Мичо, какво ще го правим, бе? Тук включвам... товар. Ако включвам пиано, не знам, че е тази широка. Чакай да го наклониме, да го отразиме. Включвам един волтмер. И като... Това е 50 ома товар. Като дам мощност тук, вместо антената и това се нагрява. Товара от 1608 година. Това е... Така пише на етикета. Това ги свалих ние там от едно нещо. Кое свали? Това ги свалих бушоните от едно нещо. А това от кога го свали? А това от къде го свали? Обаче... Само се чуеш къде да ти чашата, Володя. Гледай са тия... Това въбъл не е друго. Аз работех едно време на един уред фабричен, такъв, който е такова... Не си крий лицето, ще помисля, че е Хитлер. Така правиш. И он е голем. Проверяваха на телевизорите процентно. Снимате, мани тази ръка, това е за историята. Те ги настройваха. Това е скромен човек. Скромен човек. Жени са работили, бе. Крие се. Жени, сега ще ти покажа едно списание да видиш опера 3 как са правили. Мичо, покажи онова списание. Да, ама покажи онова списание, къде са дошли да те снимат. Как гледаш? Безброй станции. Чакай, сега това е история. Това е от първа ръка. Чакай, че ти ми пречиш. Чакай да видиш. Запали. Защото това е най-важното. Това от тия лампи, къде аз ти ги продадох. От тук имам разни схеми. Това е едно радио. Чакай, че се фаща окадър чинията с салатата. Тук е вълбал генератор правен. Едно време нямаше. Сега има, а пътеква не ги ползва, защото вече... Мичо, дай оная схема с дето некой штрака 5000 станции. Нещо значи нещо. Аз съм държал изпит от некога. Това е доайена у България. Къде е? Чакай, Мичо, чакай да я видим твоята антена. Чакай да отразиме. Ето е твоята. Чакай сега.